И коста хора, днеска ще играем CS, епизод 2. Та, сори, че проверявам от време на време колко съм клипил, защото значи регистъра на Bandicam, тъй ли само малко. Регистър на Bandicam, както казах, където на 10 човека. Нещо лагна, за което сори. Ами аз ще се направя след време, ще се направя. Даже събота неделята, защото съм просто съм на училище и някъде такова. Трябва да направя, но все пак ще има клюпа. Ще излизам от време на време от CS, за да гледам колко време ще стана клюповете, че така не намаля. Тръгвам, аз предлагам през тук тръгвам, дайте през тук ще тръгнем. Double doors. Чао, баце, чай се позаредим, защото може да излезе тук всякъде. Всеки ъгъл, баце, всеки ъгъл. Окей, бъгна с земята. Чекай, какво радим тук? Би трябва да има. Чек би със сигурност ще има ли? Не. Окей. Ами те тогава са на бомзи. Ей, чек че ходи там, бе. Тата е, че мога да се въртим кръг. Наши слоиха бомби, окей, сега са разтръгнат всички, които са. Аз ще му влизам в грипното. Това не искаш на грипно, но... Аз каширам моята къща. Чакай! Тя, че някой ще дойде от гърба ми и ще ме заколи. Което ще бъде много неприятно. Какво? Заколи го. Зависни си какви, ма като е. Look it load! Look it load! Окей, сигурно си чувствам, че ще ми зара. Бобит окей, момент Бобит Чу някаква помпа, откъде тази помпа? Не знам. Там, преди малко там заложим бомбата, което доста им подсказва, че тук може да има хора, които им чакат. Не? Не, има, чакай да го видя къде е. Ета. Те да презарвеш нещо. Той пикат да бомб. Още има ли? Сигурно няма хора. Колко сме? Ставам считам, че... човек, какво залагате бомби? Не спечени тези скили, вече. Сега си къпа ръча и предлагам да си къпа някаква бомбичка. Патрони си имам. Някаква бомбичка само си вземам. Една бомбичка да си вземеме, баце за светяна. Една бомбичка да се сложиме, баце паса бабата. Маля. Сигурно се някакъв съм скили, човек. Не, тъпи скили. Чек, много силен звук. Окей, бомб план, те не започваме. Сега предлагам да заложи някакво друго оръжие. А това ще заложи. Дай да си сложи някаква бомбичка, пак си знам, защото беше доста добър начин да ги гилъмнем с тази бомбичка. Коя е страшно, нямам флашка, ама как се е? Сайдо, това е някакъв фърли тук да е. Какво? Баце Петър! Краката, баце Петър. Аз те го цъфнах. Не, нали? Той си знае. Искам това, баце, иска. Димец! Оле! Малей, къде го убих?
Чете, малко, че графиките познаха, станаха много големи, почна да цикли. Почти малко се правят графики. Чете се жертваме. Да. Нападаме като някакви мечки. Аля. Тънос ли? Не е наш. Чет нещо го видяха, но пак трипа. Ева прави за FPS. Пак трипа, така че... имаме 10 000. Бебе. Чет, да се взема... Моят си оръжие, бе, акато, бе, къде ще тръгнали? Дабъл дойс, брат. Къде фърлят спаун? Що фърляш на спаун, бе? Мидъл, хора на мидъл. Кул, чайте! Мале, чай. И, рад ами са бъсичка този клип. Ако ви хареса клипа, не забравяйте лайк и мен. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you